Глава 9. Злочестините на госпожа Уизли Дъмбълдор си тръгна толкова внезапно, че Хари бе направо стъписан. Продължи да седи на стола с веригите, докато се мъчеше да се пребори с изумлението и облегчението. Членовете на маги събора ставаха от местата си, говореха помежду си, събираха си книжата и ги слагаха по чантите. Хари също се изправи. Ник кой не го и забелязваше, освен жабестата магиосница от дясно на Фъч, която след излизането на Дъмбълдор бе зяпнала момчето. Без да й обръща внимание, Хари се постара да привлече погледа на Фъч или на Мадам Боунс, да, да попита дали е свободен, а Ла Фъч явно бе решен да се преструва, че не го вижда. А Мадам Боунс беше заета с щантата си. Затова той направи няколко плахи стъпки. И понеже никой не му извика да спре, забърза към изхода. Последните няколко крачки взе на бегом. Отвори с все сила вратата и за малко да се сблъска с господин Уизли, който блед и притеснен стоеше точно отпред. Дъмбълдор не ми каза! Оправдаха ме! възкликна Хари и затвори вратата след себе си. По всички обвинения! Господин Уизли грейна и стисна момчето за раменете. Това е чудесно! Е, не можеха да те обявят за виновен не и възоснова на доказателства, но въпреки това, защо да си кривя душата, не бях съвсем... Ала господин Уизли млъкна насред изречението, защото вратата на съдебната зала тък му се беше отворила. Отвътре, един по един започнаха да излизат членовете на маги събора. В името на Мерлин, възкликнал задъчен господин Уизли и придърпа Хари в страни, за да им сторят път. Нима! Делото е гледано в пълен състав! Май да, потвърди тихо момчето. Докато ги подминаваха, един-два мамагиосници кимнаха на Хари, а не колцина, сред които има дам Боунс, поздравиха господин Уизли. Повечето обаче извръщаха очи. Едва ли не последни от подземието излязоха Корнелиус, Фъч и жабестата магеосница. Фъч се държеше така сякаш господин Луизли и Хари са част от стената, ала магеосницата И този път огледа пътем момчето отгоре до все едно го оценява. Най-накрая се появи Пърси и той като Фъч се направи, че не вижда баща си и Хари. Подмина ги. Опънат като струна, навирал нос и понесъл в ръцете си голям пергаментов свитък и цяла връзка резервни пера. Бръчките около устата на господин Уизли станаха малко по-дълбоки. Но иначе той не показа с нищо, че е срещнал третия си син. «Ще те заведа право от дома да съобщиш и на останалите радостната новина!» Рече той и поведе Хари точно когато Пърси забърза нагоре по стълбището към деветия етаж. Ще те оставя на път за оная туалетна в Бетнал Грин. Хайде! И какво ще правите с туалетната? Охили се момчето. Сега най неочаквано всичко му се струваше пет пъти по-смешно от преди. Хари започваше да осъзнава. Бяха го обявили за невинен. Връщаше се в Хогвартс. А, най-обикновено заклинание е против форучастване, отвърна господин Уизли, докато се качваха по стълбището. Но важни са нещетите, Хари, а отношението породило такъв вандализъм. Някои магиосници явно се забавляват до припадък да тормозят мъгалите. Това обаче издава нещо много по-дълбоко и отблъскващо и лично аз. Господин Уизли млъкна насред изречението. Току-що бяха излезли в коридора на деветия етаж, където само на няколко крачки, Корнелиус Фъч разговаряше тихо с висок мъж с мазна руса коса и бледо лице с остри черти. Дочул стъпките им, вторият човек се обърна. И той не се доизказа. Само при студените си сиви очи и се вторачи в Хари. «Виж ти, Потър, спокровителя», рече хладно Луциус Малфой. Хари остана без дъх, сякаш тук що се бе блъснал в непробиваема стена. За последен път бе видял тези студени сиви очи през цепките в качулката на смъртожаден. За последен път беше чул гласа на този мъж да се киска, докато лорд Волдемор изтезаваше самия него на тъмното гробище. Хари не можеше да повярва, че Луциус Малфой го гледа право в очите. Нито, че е дошъл тук в Министерството на магията и Корнелиус Фъч разговаря с него. Нали само преди няколко седмици Хари бе предупредил Фъч, че Малфой е смъртожаден? Министърът так му ми разказва. Потър, как си се отървал на косам? Провлачи господин Малфой. Направо, изумително, постоянно успяваш. Да се изплъзнеш. Същинска змия. Господин Уизли стисна с все сила хари за рамото, за да го възпре. Да, заяви момчето. Много ме бива да се измъквам. Луциус Малфой вдигна очи към господин Уизли. Я, Артер Уизли, какво търсиш тук, Артер? Работя тук, сухо отвърна другият мъж. Е, не точно тук, нали? Вдигна вежди господин Малфой и погледна през рамото на Уизли към вратата. Мислех, че си на втория етаж. С какво се занимаваше да отмъкваш мъгълски вещи и после да ги омагьосваш у вас, нали? Не, отсече господин Уизли и впи още по-дълбоко пръсти в рамото на Хари. А вие какво търсите тук? Обърна се Хари към Луциус Малфой. Не смятам, че личните ми дела с министъра ти влизат в работата. Потър. Сопна се Малфой и си приглади отпред мантията. Момчето ясно чу тих звънтеж, като отпълен със злато джоб. Не си мисли, че щом си любимецът на Дъмбълдор, всички останали ще се отнасят снисходително към теб. Ще се качим ли в кабинета ви, господин министре? Разбира се, да вървим, отговори Фъч и обърна гръб на Хари и господин Уизли. Докато се отдалечаваха, продължиха да си шушукат. Чак когато те влязоха в асансьора, господин Уизли пусна рамото на момчето. Що ми имат общи дела, защо Малфой не чака фъч пред кабинета му? Избухна Хари. Какво търси тук, долу? Мен ако питаш, се е опитвал да се промъкне край съдебната зала. Отвърна крайно възбуден господин Уизли и погледна през Рамо, сякаш за да се увери, че не го подслушва никой. Искала е да разбере дали са те изключили от училище. Като мина да те оставя в къщи, ще една бележка на Дъмбълдор да знае, че е Малфой. Отново е разговарял с Фърч. Пък и какви ли са тези техни лични дела? Злато, какво друго? Възкликна ядно господин Уизли. «Вече от доста години Малфой от щедро по щедро раздава пари за какво ли не, така се сближава с когото трябва и после иска услуги. Например, да се отложи приемането на някой закон. Охо, Луциус Малфой има дебели връзки!» Дойде асансьорът. Беше празен, ако се изключи ятото докладни записки. Щом господин Уизли натисна копчето за атриума и вратата се затвори, те запърхаха около главата му, а той ги разпъди подразнено с ръка. Господин Уизли, рече замислено Хари, щом фъч се среща с смъртожадни като Малфой, щом се срещат насаме, откъде да сме сигурни, че не са го подчинили с проклятието империус? Не мисли, Хари, че не ни е хрумвало, увери го тихо господин Уизли. Но Дъмбълдор е на мнение, че Фуч съзнава напълно какво върши, което, както се изразява самият Дъмбълдор, не е кой знае каква отеха. Но по-добре да не говорим за това точно сега, момчето ми. Вратата се отвори и двамата слязоха в почти безлюдния атриум. Маги гардът Ерик отново се бе скрил зад пророчески вести. Тък му подминаха златния шадраван, когато Хари се сети. «Чакайте!» – рече той на господин Уизли и след като извади от джоба си кесийката, се върна при шадравана. Взря се в лицето на красивия магиосник. Но отблизо той му се стори доста слабохарактерен и празноглав. Магиосницата да пък беше лепнала глуповата усмивка, все едно ще се явява на конкурс за красота. А доколкото Хари знаеше нещо за таласъмите и кентаврите, те никога не биха гледали така прехласнато човешки същества, пък били те и най-големите красавци. Само мъзнишкото угодничество на домашното дух, че му се видя правдоподобно. Подсмихна се при мисълта, какво ли би казала Хармаяни, ако зърнеше от някъде статуята на духчето, преобърна кесийката и изсипа във водата не 10 галеона, а всичките пари, които носеше. Знаех си аз, възкликна Рон и заби няколко крошета във въздуха. Но теб винаги ти се разминава. Беше невъзможно да не те оправдаят, отсъди Хармаяни, която преди Хари да се появи в кухнята от притеснение, беше на ръба на припадъка и сега бе затулила стрепереща ръка очите си. Нямаше в какво да те обвинят, наистина нямаше! Щом всички сте знаели, че ще ми се размине, защо сега се радвате толкова? Усмихна се Хари. Госпожа Уизли си бършеше лицето с престилката, а Фред, Джордж и Джини се бяха впуснали в нещо като вихрен боен танц, като си припяваха О, търва се! Отърва се! Отърва се!» «Престанете, мирясайте най-после!» – скара се господин Уизли, макар че и той се усмихваше. «Знаеш ли, Сириус, в министерството беше и Луциус Малфой!» Какво? Сепна се другият мъж. Отърва се! Отърва се! Отърва се! Ей, вие тримата млъквайте! Видяхме го на деветия етаж. Разговаряше с Фърч. После двамата се качиха заедно в кабинета на фъч. Дъмбълдор трябва да знае. Да, ще му кажем непременно, обеща Сириус. Е, да тръгвам, че. В Бетналгрин ме чака туалетна балвачка. Моли, ще закъснея. Поемам дежурството на Тонгс, но Кингсли сигурно ще намине за вечеря. О, търва се! О, търва се! О, търва се! Фред? Джордж Джини, престанете! Викна майка им, а баща им излезе от кухнята. Хари, ела миличек да си хапнеш, че на закуска не сложи почти нищо в уста. Рони Хермаяни се разположиха срещу него откакто бяха дошли на площад Гримолд, не се бяха чувствали толкова щастливи, а главо за майващото облегчение до нейде попарено след срещата с Луциус Малфой отново завладя Хари. Най-неочаквано мрачната къща му се видя по-топла и гостоприемна. Дори Кричър пъхна озурлестия си нос в кухнята да провери откъде идва тази галчава, сега не му се стори чак такъв грузник. Е, да, след като Дъмбълдор се е заступил за те просто е било невъзможно да те осъдят. Отбеляза щастлив Рон, който трупаше по чиниите на всички цели камари картофено пюре. Да, благодарение на него везните се наклониха в моя полза, съгласи се Хари. Реши, че ще бъде черна неблагодарност, пък и детинщина да добави Жалко само, че не си поприказва с мен, дори не ме погледна. Още щом си го помисли и белегът върху челото го парна толкова силно, че той долепи да длан до него. Какво има? Притесни се Хърмаяни. Белегът измънка Хари. Е, няма значение, напоследък се обажда през цялото време. Другите дори не забелязаха, всички си похапваха сладко и тържествуваха, задето Хари се е измъкнал на косъм, а Фред, Джордж и Джини още продължаваха да пеят. Хармая ни бе разтревожена, но преди да изрекла и дума, Ром възкликна щастлив. «На бас, че до вечера Болдор ще дойде да го отпразнуваме!» «Надали ще успее!» – възрази майка му, която тък му слагаше пред Хари огромна чиния с печено пиле. «Точно сега е много заед!» Отърва се! Отърва се! Отърва се! Млък! Кресна госпожа Уизли. През следващите няколко дни Хари не можеше да не забележи, че на площад Гримолт номер 12 все пак има някой, който не прелива от щастие, задето той ще се върне в Хогвартс. Щом чу новината? Сириус се бе престорил на безкрайно зарадван, Стисна с все сила ръката на Хари и засия като останалите. Не след дълго обаче, стана по-навъсен и тъжен и отпреди. Говореше по-рядко с всички, дори с Хари, и прекарваше все повече време затворен горе в стаята на майка си, заедно с Бъгбик. Не трябва да се чувстваш виновен рече огрижено Хармаяни, след като няколко дни по-късно Хари сподели чувствата си с нея и Рон. Тримата търкаха един мухлясал долап на третия етаж. Мястото ти е в Хогвартс и Сириус го знае. Ме ако ще се държи и себично. Не го съди толкова строго. Окори Рон и смръщено се замъчи да махне муха чето лепнало се за пръста му. И на теб няма да ти е много приятно, ако те затворят сам самичка в тая къща. Той не е сам, възрази момичето. Та нали тук е щаб квартирата на ордена на Феникса? Сириус просто се надяваше Хари да дойде да живее с него. Не е вярно, намеси се и Хари и изтиска парцала. Когато го попитах направо, не ми отговори нищо. Защото не е искал да подклажда излишно надеждите си, поясни мъдро Хармаяни. Вероятно и той се е чувствал малко виновен. Според мен дълбоко в себе си наистина искал да те изключат от училище. Тогава и двамата щяхте да сте откъснати от света. Я стига, ревнаха в един глас Хари и Рон, но момичето само свира мене. Както искате, но понякога си мисля, че майката на Рон наистина е права и Сириус не знае кой стои пред него. Ти ли, Хари или баща ти? Значи смяташ, че е изперкал, разгорещи се Хари. Не, просто смятам, че прекалено дълго е бил самотен. Отвърна кротко хармаяни. Точно тогава в стаята влезе госпожа Уизли. Ама още ли не сте готови? Възкликна тя след като пъхна глава в долапа. аз си мислех, че ще ни подканиш да си починем, укори Арон. Знаеш ли колко муха сме изчегъртали откакто сме тук? Нали уж изгаряхте от желание да помогнете на ордена? Напомни майка му. Хайде сега дайте своя принос да направим щаб-квартирата обитаема. Чувствам се като домашно духче, запротестира Рон. Е, щом си наясно колко непосилен е животът им, може би ще бъдеш по ден в смрат, рече обнадеждена Хармаяни след като госпожа Уизли отново ги остави сами. Вероятно няма да е зле да покажем на всички колко е ужасно да чистиш непрекъснато. Бихме могли да обявим почистване на общата стая на Грифиндор с благотворителна цел за набиране на средства, които да вложим в смрад. Така ще повишим хем съзнателността, хем средствата. Ще ти дам аз на теб една благотворителност. Я престани да ни надуваш главите с тази смрад. Тросна се подразнен Рон, така че да го чуе само Хари. Хари усети, че сега, когато наближава краят на вакансията, си мечтае все по-често за Хогвартс. Изгаряше от нетърпение да види отново Хагрид, да играе куидич, дори да се поразходи сред зеленчуковите лехи на път за оранжериите, където бяха часовете по биокология. Макар, че Хари внимаваше да не се оплаква в присъствието на Сириус, вече не го свърташе в тази потънала в прахоляк и мухал къща, където половината до лапи още бяха залостени и Кри бълваше от сумрака какви ли не обиди по адрес на всеки минал покрай него. Това, че живее в штаб-квартирата на братството, опълчило се срещу Волдемор, вече не му се струваше чак толкова интересно и вълнуващо, колкото преди. Наистина, членуващите в ордена на Феникса редовно наминаваха насам. Понякога оставаха и за вечеря, друг път просто си прошепваха на бързо нещо, но госпожа Уизли имаше грижата гостите да не са в обсега на ушите, разтегателни или неразтегателни, на Хари и останалите. А никой, дори Сириус, не смяташе, че Хари... Трябва да знае нещо повече от онова, което бе научил вечерта след пристигането си. В последния ден от ваканцията Хари събираше от горната част на дрешника корешките на Хедуик, когато в стаята влезе Рон, понесъл два плика. Пристигнаха списъците с новите учебници, оповести той и мет на единия плик на Хари, който беше стъпил на стола. Крайно време беше, вече си мислех, че са забравили. Друг път ги пращат много по-рано. Хари пъхна последните корешки в турбичка и я хвърли над главата на Рон в кощето за буклук въгъла, което я погълна и се оригна звучно. После си отвори писмото. Съдържаше два пергаментови листа. С единия, както винаги, напомняха, че учебната година започва на 1 септември, а върху втория бяха изброени учебниците за следващия курс. Има само два нови, отбеляза той, докато четеше списъка. Класически заклинания за пети курс на Миранда Гошоук и теория на отбранителната магия на Уилбърт Слингхарт. Пук! Фред и Джордж се магипортираха точно до Хари. Той вече им беше свикнал и дори не падна от стола. Питахме се кой ли е сложил в списъка книгата на Слингхарт, подхвана разговор Фред. Това означава, че Дъмбълдор е намерил нов преподавател по защита срещу черните изкуства, отбеляза Джордж. Крайно време беше, допълни близнакът му. Какво искаш да кажеш? Попита Хари и скочи долу при тях. Преди няколко седмици послушахме с разтегателните уши един разговор на нашите, обясни Фред. И подразбрахме, че Дъмбълдор бил страшно затруднен, понеже тази година изобщо не можел да намери човек за предмета. Е, не е изненадващо. Всички знаем какво сполетя последните четирима учители, отсъди Джордж. Един изгонен, един мъртъв. Един поразен от магия за забрава и един заключен в съндък цели 9 месец, преброи на пръсти Хари. Да, сега те разбрах. Какво ти става, Рон? попита Фред. Брат му не отговори. Хари се обърна. Рон стоеше вцепенен и гледаше с отворени уста писмото от Хогвартс. Какво има? подвикна припряно Фред и след като застана зад трон, надзърна през рамото му. Той също зяпна от очудване. «Префект ли?» Възкликна втренчен тренчен невярващо в писмото. «Префект?» Джордж се завтече, грабна от ръката на Рон плика и го обърна обратно. Хари видя как в дланта на близнака тупва нещо златисто алено. Не може да бъде, прошепна Джордж. Станала е някаква грешка, отсъди Фред, след което изтръгна писмото от ръката на Рон и го вдигна срещу светлината, все едно го проверява за воден знак. Кой нормален човек ще вземе да направи Рон префект? Близнаците извърнаха едновременно глави към Хари и го зяпнаха. Бяхме повече от сигурни, че ще изберат теб, възкликна Фред така, сякаш Хари ги е измамил. Мислехме, че Дъмбълдор няма как да не те посочи, възмути се и Джордж. Нали ти спечели три магическия турнир и така нататък, добави Фред. Явно цялото това безумие около магиите е натежало против него, сподели Джордж с близнака си. Ами да, проточи Фред. Доста бели забърка, мой човек. Е, поне единият от вас двамата знае кое е най-важното в живота. Отиде при Хари и го потупа по гърба. Арон стрелна си с изпепеляващ поглед. Префект, моля ви се! На мама роренцето префект! Оле-ле, мама ще полуде от радост! Простея на Джордж и метна значката на префект обратно на Рон, сякаш тя може да го зарази. Рон, който не бе проронил и дума, пое значката, погледа я. Я подаде на Хари все едно негласно го молеше да потвърди, че е истинска. Хари я взе. Върху Грифиндорския лъв бе изписано голямо П. В първия си ден като ученик в Хогвартс, беше видял съвсем същата значка. Върху гърдите на Пърси. Вратата заина широко. В стаята влетяха ръмаяни по-руменяла и разрошена. Държеше плик. Пристигнаха ли? Пристигнаха ли вашите? Зърна значката в ръката на Хари и нададе писък. Знаех си! възкликна развълнувана и размаха писмото си. И аз, Хари, и аз! Не побърза да каже момчето и бутна значката в ръката на Рон. Не е моя на Роне! Какво каза? Рон е станал префект, не аз, обясни Хари. Рон ли? Ах, на Хармаяни от очудване. Ама, сигурен ли си, т.е. Тя пламна като рак, когато Рон я изгледа предизвикателно. Върху плика е написано моето име. Рече той. Аз. А, аз. Запелте, че тя съвсем озадачена. Ама аз. Страхотно, браво на те, пром, наистина си е. Неочаквано, кимна Джордж. Не, защо? Изчерви се още повече хармаяни. Рон е направил толкова. Той наистина. Вратата зад тях се отвори още по-широко и госпожа Уизли, която я беше бутнала с гръб, влезе зад нишком, натоварена с цяла камара, току-що изпрани и изгладени мантии. Джини ми каза, че списъците с учебниците най-после са пристигнали. Рече тя и огледа един по един пликовете, докато вървеше към леглото, където се заеда редимантиите на две купчинки. «Дайте ми ги следобед ще отскоча до диагонали да ви купя учебниците, а през това време вие ще си стегнете багажа. Ще се наложи Рон да ти взема нова пижамка. Тази тук ти е омаляла най-малко с половин педия. Направо не мога да повярвам, че растеш толкова бързо. Какъв цвят предпочиташ?» Купи му червенка с златно, да му отива на значката, подсмихна се Джордж. На какво да му отива? Попита разсеяно майка му, докато сгъваше чифт кафяви чорапи и ги слагаше върху купчинката на Рон. На значката, повтори Фред с изражение на човек, който бърза час по-скоро да съобщи най-лошото. На новичката му лъскава значка на префект! Госпожа Уизли се бе олисала с пижамата и трябваше да минат миг-два, докато осмисли казаното от Вред. «Новичката му! Какво? Ама как така? Рон! Да не бида! Той и показа значката. Подобно на Хармаяни и госпожа Уизли нададе писък. «Не мога да повярвам! Направо не мога да повярвам!» Орон! Браво на теб! Префект! Като всички в семейството! Ние с вред, какви сме? Отрочите на съседите ли? Възмути се Джордж, но майка му само го изтика страни и прегърна най-малкия си син. Ох, чакай само да разбере баща ти. Много се гордея с теб, Рон. Каква прекрасна новина. Нищо чудно накрая да станеш и отличник, като Бил и Пърси. Това е първата стъпка. Оле каква радост сред всичките тревоги. Не мога да ти опиша колко съм щастлива. О, мило, Роненце. Фред и Джордж издаваха зад гърба и силни извулци. Все едно се скъсват да повръщат, но тя изобщо не ги чуваше. Притискаше ром в обятията си и обсипваше с целувки, лицето му станало по-червено и от значката. Мамо, не дей, мамо, моля ти се, Мармореше той и се мъчеше да я отблъсне. Тя го пусна и изрече за пахтяно. Е? Какво да бъде? На Пърси купих месова, но ти, разбира се, вече си имаш. Какво искаш да кажеш? Не повярва на ушите си, момчето. Заслужаваш награда. Оповести с много обич, майка му. Какво ще кажеш? За комплект новички официални манти. С Джордж вече му купихме, Обади се кисело Фред и погледна така, сякаш искрено съжалява за проявената щедрост. Или нов котел, старият на Чарли е хванал ръжда и се е проданил, или пък нов плъх, само как си го обичаше с Капърс. А не може ли метла, мамо? Попита обнадежден Рон. Госпожа Уизли се поумърлоши. Метлите си бяха скъпички. Е, не е последен модел, побърза да добави момчето, но поне, поне да е нова. За разнообразие, госпожа Уизли се подвоуми и се усмихна. Ама разбира се, че ще получиш метла. Но я да вървяш там, ще купувам и нея. Хайде до скоро, мъничкият Мирон. Префект! И да не забравите да си подредите багажа. Префект! Ох, оле, не съвсем се обърках. Млясна още веднъж ром по бузата, подсмръкна звучно и излетя като хала от стаята. Фред и Джордж се спогледаха. Нали няма да се сърдиш, ако не те цункаме, а, Ром? Попита уж притеснен Фред. Но ако искаш, ще ти направим по един реверанс, Подмет на Джордж. О, я млъквайте! узъби се братим. Или какво? попита Фред и се ухили злобничко. Ще ни накажеш след часовете ли? Ще се радвам да видя това! прихна и Джордж. Като нищо ще ви накаже, ако не внимавате намеси се ядоса на Хармаяни. Близнаците се запревиваха от смях, а Рон промърмори. Остави ги, Хармани. Трябва да внимаваме в картинката, Джордж, рече уж разтреперен Фред. Честия двама началници! О, да, по всичко личи, че окончателно е свършено с дните, когато нарушавахме законите, поклати глава Джордж. И споредното отчетливо пук, близнаците отново се магипортираха. «Ах, тези двамата!» Вбеси се хърмаяни и се вторачи в тавана, понеже от горния етаж долиташе кикотът на Фред и Джордж. Не им обръщай внимание, Рон. Ще се пръснат от завис. О, едва ли!» Усъмни се Рон, също зяпнал нагоре. Винаги повторят, че префекти ставали само... тапанарите и... натегачите. И все пак, добави той малко по-радостно... Никога не са имали и нови метли. Жалко, че не отидох с мама да си избера. Е, не е по джоба да ми купи нимбус, но... Нали излезе нов модел чистометка Би било супер точно така. Ще и да за всеки случай да й кажа, че харесвам чистометките. Той изхвърча от стаята, оставяйки Хари и Хармаяни сами. Кой знае защо, Хари нямаше никакво желание да среща погледа й. Извърна се към леглото, взе купчинката чисти манти, които госпожа Уизли беше оставила, прекоси стаята и отиде при куфара си. Хари, повика го плахо хармаяни. Браво на теб! Поздравия той толкова сърдечно, че прозвуча съвсем превзето. Сет не добави все така без да поглежда. Блестящо! Префект! Страхотно! Благодаря ти! Отвърна Хармаяни. Аз ще ми услужиш ли с да съобщя на нашите? Ще се зарадват много, ако не друго поне знаят какво е префект. Да, разбира се, иска ли питане? Възкликна Хари със същия ужасно превзет глас, който сякаш не беше негов. Взима я! Надвеси се над куфара, сложи на дъното му мантиите и затършува из него, все едно, че търси нещо. А Хармая ни прекоси стаята, и повика Хедуик да слезе от дрешника. Мина известно време. Хари чу как вратата се затваря, но продължи да рови из куфара и само се услуша. Единствените звуци идваха от прасната картина върху стената, която отново хихикаше. И кощето за буклук въгъла задавило се с курешките на совата. Изправи се и погледна зад себе си. Хърмая ни беше излязла. Нямаше я и Хедуик. Хари се върна бавно при леглото, отпусна се на него и се загледа невиждащо към долния край на дрешника. Съвсем беше забравил това, че в пети курс се избират префекти. Оплашен до смърт да не го изключат от училище, въобще не се бе сетил, че значките вече пътуват към един или друг. Но ако все пак си беше спомнил, ако все пак си беше. Помислил, какво ли щеше да очаква? Е, не точно това, искрено пошушна тихият му вътрешен глас. Хари се смръщи и захлопи лице върху дланите си. Защо да си криви душата? Ако знаеше, че значките вече са разпратени, щеше да очаква една от тях да пристигне при него, а не при Ром. Дали това не значише, че е нагъл, като. Драко Малфой? Дали и той не се смяташе за нещо повече от останалите? Дали? Наистина? Бе убеден, че е по-достойно трон? Не, отвърна предизвикателно глащето. Наистина ли е така? Запита се Хари в отчаян опит да си изясни чувствата. Аз съм по-добър в Куидич, отбеляза гласецът, но не е и в другите неща. Точно така си беше. Хари не беше по-добър в уроците, но нали имаше и уроци извън училището. Имаше и премеждия, които те тримата с Рони Хармаяни бяха живели заедно още от първите си дни в Хогвартс, из които понякога се бяха излагали на далеч по-голяма опасност от това да ги изключат. Е, Рони Хармаяни бяха с мен почти през цялото време, напомни вътрешният гласец на Хари. Точно така, почти, взе да спори той сам със себе си. Нали не бяха с мен, когато се борих с Куирал? Не бяха с мен, когато победих Ридъл и Базилиска? Не бяха с мен и когато отблъснах дименторите в нощта преди Сириус да избяга? Не бяха с мен и на гробището нази нощ, когато Волдемор се завърна? Както и вечерта, когато бе пристигнал тук, го обзе чувството, че е недооценен. Определено съм направил повече, възмути се той. Направил съм повече и от двамата – Ами ако... Ако Дъмблдор не избира префектите възоснова на това, че са се изложили на какви ли не опасности, отбеляза искрено вътрешният му гласец. Ако се ръководи от други съображения, Рон очевидно притежава нещо, което ти нямаш. Хари отвори очи. Загледа се през пръстите си в кръчката на дрешника, наподобяващи краката на гръблива птица. И си спомни думите на Фред. Кой нормален човек ще вземе да направи Рон префект? Засмя се презрително. Следмик се отврати от самия себе си. Рон не беше молил Дъмбълдор да му дава значка на префект. Нямаше никаква вина. Нима той. Хари, най-добрият му приятел, ще се сърди като малко дете само защото не е получил значка, ще се присмива на Рон зад гърба му заедно с близнаците, ще му развали радостта, когато за първ път той го е изпреварил в нещо. В същия миг Хари чу стъпките на Рон, който се качваше по стълбите. Стана от леглото, намести очилата и се насили да се усмихне точно, когато приятелят му влезе ти чешком в стаята. Настигнах я в последния момент, оповести той радостно. Обеща, ако може да ви купи чисто метка. Страхотно, възкликна Хари и с облегчение установи, че гласът му вече не звучи толкова престорено. Виж какво, Рон! Браво на теб, приятелю! Усмивката върху лицето на Рон помръкна. И презумно ми е минавало, че ще дадат значката на мен, поклати той глава. Все си мислех, че ти ще станеш префект. Не, не, аз забърках доста бели, повтори Хари думите на Фред. Вярно си е, съгласи Серон. Ами, дали да не си приготвим багажа? Не можеха да се начудят как вещите им се бяха разпрострели навсякъде. Почти цял следобед събираха книгите, учебниците и другите неща пръснати из цялата къща и ги редяха обратно в куфарите. На Хари му направи впечатление, че Рон непрекъснато мести значката си на префект. Първо я остави върху нощното шкафче. След нея пъхна в джоба на джинсите си. След това пак я извади и я сложи върху сгънатите манти и сякаш, за да провери как червеното ще стои върху черното. Едва след като в стаята се отбиха Фред и Джордж, които предложиха да му я закрепят на челото с магия за трайно залепване, Рон я уви грижовно в кафявите чорапи и я заключи в куфара. Към шест вечерта от диагонали се завърна госпожа Уизли, понесла цяла камара книги и дълъг пакет, увид в дебела амбалажна хартия, който Рон пое от нея с въжделена въздишка. Не си играй да я разпаковаш сега, хората вече идват за вечеря. Всички слизайте долу! разпореди се тя, ала още ще му бърна гръб, Рон разкъса трескаво хартията и огледа прехласнат новата метла отгоре до долу. Над отрупаната трапеза в подземната кухня госпожа Уизли бе окачила ален плакат, на който пишеше «Честито на новите префекти – Рон и Хармаяни». За пръв път тази вакансия Хария виждаше в такова добро настроение – Рекох си вместо обикновена вечеря да си направим малко празненство. Обясни тя на Хари, Рон, Хармаяни, Фред, Джордж и Джини, след като слязоха долу при нея. Бащата и Бил вече са тръгнали на сам Рон. Пратих им мина на двамата по една сова, много са щастливи. Допълни майка му Грейнала. Фред завъртя очи. Сириус, Лупин, Тонгс и Кингсли Шакълболд вече бяха там. А малко след като Хари си взе един бирен шейк, пристигна с потропване и Лудуокия Муди. Я, Алостор! Радвам се, че си тук! Викна весело госпожа Уизли, след като Лудуокия си свали на металото. От кога се каним да те помолим? Ще надзърнеш ли в писалището във всекидневната, да видиш какво се спотайва вътре? Не искаме да го отваряме да не е някоя гадория. но моли. Ярко синьото око на Муди се завъртя нагоре и се втренчи през тавана на кухнята. В всекидневната, значи? Промърмори той, а гледецът се присви. Писалището, фогала ли? А, да, ето го точно така. Богърт! Да се качо ли да го разкарам там, моли. Не, не, ще се оправя сама по-късно, Дари го с щастлива усмивка госпожа Уизли. А сега си пини нещо. Имаме малко празненство. Тя посочи аления плакат. Четвърти префект в семейството! Обясни разнежено госпожа Уизли и разроши косата на Рон. Префект значи! Ревна Муди, като нормалното му око беше насочено към Рон, а магическото пак се вратна, за да огледа главата му отстрани. Хари изпита твърде неприятното чувство, че окото се впива в него и се приближи към Сириус и Лупин. Е, моите поздравления! Възкликна Муди, който продължаваше да гледа с нормалното око Рон. Хората, облечени във власт, винаги си навличат неприятности, но Дъмбълдор сигурно смята, че можеш да устоиш на повечето. Заклинания. В противен случай нямаше да те издигне. Рон не се беше замислял за това и се поуплаши. Точно тогава обаче пристигнаха баща му и Бил, и това му спести усилието да отговаря на Муди. Госпожа Уизли беше толкова весела, че дори не възропта, задето водят със себе си и мандънгус. Той беше облечен в дълъг балтон, странно издут на най-неорятни места, но отказа да го съблече и да го сложи при наметалото на Моди. — Е, време е за наздравица! — оповести господин Уизли, след като всички получиха по нещо за пиене. Той вдигна бокала си. — Зарон! И Хармаяни, новите префекти на Грифиндор! Рони Хармаяни засияха, когато всички пиха за тяхно здраве и после им изръкопляскаха. Аз пък а, не съм била префект, рече Бодро Тонгс и Задхари, а останалите отидоха до масата да си вземат от храната. С доматено червената си коса, дълга чак до кръста... Тонкс изглеждаше като по-голяма сестра на Джини. Ръководителят на моя дом заяви, че ми липсвали някои задължителни качества. Какви, например? Попита Джини, която си избираше печени картофи. Например, умението да се държа прилично. Отвърна магиосницата. Джини прихна. Хърмая ни погледна така, сякаш не знае дали да се смее и накрая се измъкна от положението, като отпи голяма глътка бирен шейк и се задави. Ами ти, Сириус, полюбопитства Джини, след като потупа Хърмая по гърба. Застанал точно до Хари, Сириус избухна в своя гръмък смях, подобен на кучешки лай. Кой ще ме направи мен префект? Постоянно ни наказваха с Джеймс. Виж, Лупин беше послушна момче и си заслужи значката. Предполагам, че Дъмбълдор се е надявал да повлияе поне мъничко на най-добрите си приятели, отбеляза Лупин. Излишно е да ви казвам, че се провалих с гръм и трясък най-неочаквано настроението на Харис се подобри. Ето, и баща му не е бил префект. Празненството тутък си му се видя много по-весело и забавно. Той напълни чинията си с храна и усети прилив на обич към всички в кухнята. Ром се беше впуснал да превъзнася в захла с новата си метла пред всеки готов да го слуша. За нула време вдига 100 км в час. Бива си, нали? Като си помисля, комета 290 лети с 80 и то според летящи метли само при силен по пълтен вятър. хърмаяни ни вглабено излагаше пред Лупин възгледите си за правата на домашните духчета. Искам да кажа, че е като сегрегацията на върколаците и всичко идва от това, че магиосниците са си въобразили как превъзхождат всички останали. Госпожа Уизли беше подхванала с бил поредната разправия за косата му. Погледни се, не можеш да я срешеш, а на красивото ти лице ще отива далеч по-добре къса коса. Нали, Хари? О, не знам. Отвърна Хари до някъде притеснен, че му искат мнението и се отправи към Фред и Джордж, които се бяха осамотили заедно с Мънданго с един ъгъл. Старецът млъкна, щом зърна момчето. Обаче Фред намигна на Хари и му махна да се приближи. Не се притеснявай, рече той на Мандънгус. Хари е наш човек, финансира начинанията ни. Виж какво ни е донесъл дънк, възкликна Джордж и протегна длан към Хари. Беше пълна с нещо като спаружени черни шушулки. Макар да бяха напълно неподвижни, отвътре се чуваше лекичко потракване. Семена от отровна пипа кула, оповести Джордж. Трябват да ни за лаготийките, но са включени в списъка за с забранени за масова търговия вещества. Клас В. Да се оказа ужасно трудно да се здобием с тях. И така, дънк. 10 галеона за всичките, предложи Фред. Я не се занасяй. Знаеш ли колко се намъчих, докато ги Възрупта Мандангус Мандънгус и разшири още повече кървясалите си очи, с под тях турбички. «Да, ме прощавате, момчета, ама им искам 20 галеона и ни тукнат по-малко!» «Ей, голяма и тъпчия е този дънк!» обърна се Фред към Хари. Най-голямата му шега до сега беше да ни поиска цели 6 цикли за турбичка сигли от бодливец. Внимавайте, предупреди ги тихо Хари. Че защо? Очуди се Фред. Няма никаква опасност. Мама още си е заплесната по нашия префектрон. Да, но Муди може да е насочил окото си към вас. Отбеляза Хари. Мандънгус погледна притеснен през рамо. Ами да, колко му е да ни гледа. И сумтя той. Добре, момчета, нека бъде вашата 10 галеона, ако ги вземете веднага. Браво, Хари! Провикна се вълдашевем Фред, след като Манданго си изпразни джобовете в протегнатите ръце на близнаците и повлече нозе към масата. Я да си ги занесем горе! Хари ги проследи с поглед изведнъж го обхвана леко безпокойство. Току-що му беше хрумнало, че рано или късно господин и госпожа Уизли все ще научат за шегубиницата и могат да попитат откъде Фред и Джордж са взели пари. Неодавна му се беше сторило лесно да подари на близнаците наградата си от три магически турнир. Но какво ли щеше да стане, ако това доведеше до поредната семейна разправия и се повтореше историята с Пърси? Дали госпожа Уизли пак щеше да чувства Хари като роден син и след като разбереше, че той е отговорен, Фред и Джордж да се впуснат в поприще според нея неподходящо за децата й. Хари още стоеше там, където го бяха оставили близнаците. Без да усеща друго, освен странна, гузна тежест в стомаха си, когато чу някой да говори за него. Гласът на Кингзли Шакълболт бе толкова гърлен и силен, че надвика Олелията в помещението. Защо Дъмбълдор не е направил Хари, префект? Попита той. Сигурно си има причини, отвърна Лупин. Но това щеше да е проявана доверие. Лично аз така бих поступил, настоя Кингсли. Особено пък при положение, че. В пророчески вести се заяждат през ден с него. Хари не се обърна. Не искаше Лупини Кингсли да разберат, че ги е чул. Изобщо не беше гладен, но последва мандангоска масата с ястия. Радостта му от празненството се изпари точно толкова бързо, както се бе и появила. И вече му се прииска да се качи горе и да си легне. С онова, което беше останало от носа му, Лодок я муди по души пилешката кълка и след като се увери, че не е посипана с отрова, отхапа голямо парче. Дръжката е от испански дъб, подсилена е слаг против уроки и има вградено противовибрационно устройство, обясняваше Рон на Тонкс. Госпожа Уизли се прозина широко. Е, ще и да се оправя, Соня. Богър ти ще си лягам. Артер, гледай да не се заседяват, чули. Лека нощ, Хари, миличък. Тя излезе от кухнята. Хари остави чинията и се зачуди. Дали може да последва примера и без да привлече внимание? Добре ли си, Потър? Избоботи, муди. Да, добре съм, излага той. Муди отпи глътка от което носеше винаги у себе си и погледна косо с ярко синьото си око Хари. Я, Елана, сам. Имам нещо, което сигурно ще ти се види интересно, повика го той. Извади от вътрешния джоб на мантията си стара изпомачкана на магиосническа снимка. Първият орден на Феникса. Изръмжа Моди. Намерих я с нощи. Докато си търсех резервната мантия, невидимка, понеже. Под морта ми върна най-хубавата хвала да се прави, липсва само възпитание. Та си рекох, сигурно всички ще искат да я видят. Хари пое снимката. От нея го гледаха няколко души. Някои му махаха, други си слагаха очилата. Ето ме и мен. Посочи Моди макар да беше излишно. Нямаше как да не го разпознае, въпреки че на снимката косата му още не бе побеляла и носът му си беше цял целеничък. Тези до мен са Дамблдор и от другата страна дедал сдигал. Това тук е Марлин Маккинен. Убиха я половин месец, след като се штракнахме на снимката. Изтребиха цялото и семейство. А тези тук са Франк и Алис Лонгботъм. Хари го присви под лъжичката, когато погледна Алис Лонгботъм. Макар да не я беше виждал, кръглото и добродушно лице му беше много познато, понеже си Невил бе истинско копие на майка си. Клетите те, простена муди. По-добре да бяха умрели, отколкото това. Ето я и Емелин Ванс. Вече се запозна с нея. А това тук, както сам виждаш, е Лупин, Бенджи Фенуик и той си отиде, горкет. Намерихме само къщета от него. Я се мръднете добави Лодоокия, взрям в снимката и човечетата по нея се отдръпнаха в страни, та отпред да излязат онези, които не се виждаха добре. Това тук е Едгар Бонс, брат на Амелия Бонс. Избиха заедно с него и семейството му. Беше велик магиосник. Стърджи с подмор. Колко младичък изглежда! Карадок Дирборн. Половин година по-късно изчезна безследно. Дори не намерихме трупа му. Хагрид, разбира се, си е все същият. Елфиас Дож, вече го познаваш, съвсем бях забравил, че на времето се подвизаваше с тая смешна шапка. Гедиан Прюет, Петима смъртожадния, два успяха да надвият него и брат му, Фейбиан. Двамата загинаха като истински герой. Хайде дръпнете седе! Фигурките върху фотографията се позбутаха и скритите отзад излязоха на преден план. Това тук е братът на Дъмбълдор, Абърфорд. Срещал съм го един единствен път странна птица е той. Ето я е и Доркас Медоус. Волдемор, я уби собствено ръчно. Сириус, още е с къса коса. И... и... ето, мислех си, че... Това тук сигурно ще ти е интересно. Сърцето на Хари подскочи. От снимката го гледаха засмени майка му и баща му. Седяха от двете страни на дребничък мъж, с воднисти очички, когато момчето веднага позна. Беше опаш. Предателят издал на Волдемор, къде се намират родителите на Хари, и допринесъл за гибелтайм. Е, попита Муди. Хари се взря в покритото му с белези и в ни лице. Муди явно смяташе, че му е направил страхотна услуга. Да, рече той и се помъчи да се усмихне. Ама. Знаете ли? Току-що се сетих, че съм забравил да сложа в багажа. Не му се наложи да измисля какво точно е забравил, защото Сириус се обади. Какво е онова там, Лудокия? Муди се обърна към него. Хари това и чакаше. Излезе крадешком и забърза нагоре по стълбите преди някой да се е усетил. И той не знаеше защо се е стъписал толкова. Та нали беше виждал и друг път майка си и баща си на снимка? Пък и познаваше опаш. Сега обаче те изникнаха пред него точно когато ги очакваше най-малко. На никого няма да му е приятно помисли си гневно. А и на снимката бяха заобиколени от толкова много щастливи лица. Бенджи Фенуик, разкъсан на парчета. И Гидиан Прюет, загинал като герой. И съпрузите Лонгбота му, безумели по време на изтезанията. Всички те махаха радостни от снимката, без да подозират, че са обречени. Е, на Муди това можеше и да му се струва интересно, но. на Хари му се беше свило сърцето. Доволен, че отново е сам, се качваше по стълбището покрай стената с препарираните глави на домашни духчета. Ала малко преди да стигне до първия етаж, дочу шум. Във всеки дневната някой ридаеше безотешно. Кой е там? Провикна се Хари. Не му отговориха, но и риданията не заглъхнаха. Той изкачи по две наведнъж останалите стъпала, прекоси площадката и отвори вратата на всеки дневната. Една женска фигура се бе свила с магическата пръчка в ръка до стената, тънеща в мрак. И хлипаше ли хлипаше? В петното лунна светлина върху мръсния протрит Килим се беше проснал Рон. Мъртъв. Хари остана без дъх. Стори му се, че подът се е продънил и той е хладнал надолу. Мозъкът му се вледени. Рон. Мъртъв. Не. Беше. Невъзможно. Не. Не можеше да е мъртъв. Та нали беше долу в кухнята? Госпожо Уизли! Повика я преграк на Лохари. Ридикулус! проплака госпожа Уизли и насочи треперещата пръчка към трупа на Рон. Прас! Той се превърна в тялото на Бил, с широко отворени изцъклени очи, проснат по гръб с разперени ръце. Госпожа Уизли се разрида още по-неодържимо. Ридикулус! Простена тя отново. Прас! Там, където допреди малко бе трупът на Бил, изникна мъртвият господин Уизли. Очилата му бяха отхвъркнали на една страна. По лицето му се стичаше струйка кръв. Не! извика госпожа Уизли. Не! Ридикулус, ридикулус, ридикулус! Прас, мъртвите близнаци, прас, мъртвият пърси, прас, мъртвият хари! Махнете се оттам, госпожо Уизли! изкръщя момчето, загледано в собствения си труп на земята. Нека някой друг! Какво става? В стаята ти чешком влетя Лупин, следван по петите от Сириус. Зад тях трополеше тежко и муди. Лупин премести поглед от госпожа Уизли към мъртвия Хари на пода и тутък си осъзна какво остава. Извади пръчката и изрече твърдо и отчетливо «Ридикулус!». Тялото на Хари изчезна. Над мястото, където бе лежало овисна на сребристо кълбо, Лупин замахна повторно с пръчката и кълбото се изгуби в облаче дим. Ох! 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 Опита да си поеме въздух госпожа Уизли, после ревна на глас и захлупи лице върху дланите си. Моли, заговори мрачно Лупин, след като отида при нея. Моли, не дей. След миг, тя прислони глава върху рамото му и продължи да хлипа. Беше някакъв си богърт, моли. Взе да я отешава той и да я потупва по рамото. Някакъв нахален Богърт. Виждам ги. М мъртви през цялото време. Простена на рамото му госпожа Уизли. През цялото а, време. С. ги. Сириус се взря в мястото върху килима, където беше лежал Богъртът, превъплотил се в мъртвия Хари. Муди пък се беше извърнал към момчето, което избягваше погледа му. Имаше странното усещане, че откакто е излязал от кухнята, той го е следил през цялото време с магическото си око. Не казвайте на Артър! Примоли се, хлипайки госпожа Уизли и взе да бърше трескаво с ръка в очите си. Не, не, не искам да узнава. Бива ли да съм толкова глупава? Лупи ни подаде нос на кърпа, в която тя се изсекна. Ужасно! Съжалявам, Хари! Какво ли си помислил за мен? Рече тя с пресеклив глас. За нищо не ставам. Не мога да се отървам от някакъв си богърт. Не говорете така. Хари се помъчи да се усмихне. Т толкова съм притеснена сподели госпожа Уизли и от очите й пак рукнаха сълзи. Половината семейство е в ордена. Ще, ще, ще бъде истинско чудо, ако минем през това изпитание здрави и невредими. Ай, пърси пър не ни говори. Ами ако се случи нещо ужасно и така и не се помирим с него, какво ще стане, ако ни убият нас, Сартер? Кой ще... ще... ще се грижи за Рон и Джини? Престани, моли. Скарай се, Лупин. Сега не е като предишния път. Орденът е по-подготвен. Имаме преднина. Наясно сме какво е намислил Волдемор. Щом чу името, госпожа Уизли изписка оплашено. Стига, моли. Крайно време е да свикнеш с това име. Виж какво, не мога да ти обещая, че няма да пострадаме. Никой не може да ти обещае подобно нещо. Но сега сме в много по-голяма безопасност от миналия път. Тогава ти не беше в ордена. Не разбираш. Миналия път съотношението беше едно към 20 в полза на смъртожадните. И те ни изтребваха наред. Хари отново се сети за снимката за лица на майка си и баща си. Знаеше, че Муди още го наблюдава. Не се притеснявай за пърси. Намеси се най-неочаквано Сириус. Ще се опомни, ще видиш. Въпрос е само на време Волдемор да започне да действа открито. А стори ли го? Цялото министерство ще се втурне да ни моли за прошка. Ама, не съм сигурен, че ще им я дам. Допълни той с вина. Колкото до това, кой ще се грижи за Ронни джини, ако вие е сартер, случайно загинете. Допълни два доловима усмивка Лупин. Ти, какво си мислиш, че ще ги оставим да умрат от глад ли? Госпожа Уизли се усмихна през сълзи. Ама че съм глупава. Пророни тя отново и си избърса очите. Но когато след десетина минути затвори вратата на стаята след себе си, Хари не смяташе, че госпожа Уизли е глупава. Още виждаше майка си и баща си, грейнали в усмивка срещу него от старата измачка на снимка, без дори да подозират, че и техният живот. И животът на мнозина другия е към своя край. Пред очите му отново и отново изникваше богъртът, който се превъплатяваше туф един, туф друг от семейство Уизли и се преструваше на умрял. В белега върху челото внезапно го проряза остра болка, а стомахът му се свина топка. — Я стига! — строго каза Хари и разтърка белега, докато болката отслабваше. Първият признак на лудостта е да си говориш сам. Обади се локав гласец от празната картина върху стената. Хари, не му обърна внимание. Никога в живота си не се беше чувствал толкова стар. Стори му се направо невероятно, че само до преди час се е притеснявал за някаква си шегубийница и се ядосвал за това, кой е получил значка на префект.